Чуваш ли? Земята под теб шепне името ти. Кръвта ти помни. Душата ти зове. В теб гори древен огън. Огън на съзидание, на любов, на истина. Огън, който не иска позволение. Огън, който иска да бъде живян. Ти не си изгубена. Ти си забравила. И е време да си спомниш. Корени и звезди е ритуал на завръщане. Към корените, които те заземяват. Към звездите, които те водят. Към жената, която винаги си била. Влез в дълбочината и разпали вътрешния си огън. Върни се в своята цялост. Отговори на зова.